Хей, шницели, моля ви абонирайте се за мен в VBOX. Мерси! Здравейте, аз съм Диди и не разговарям с предмети. А това е Хикен Штикен. Последните няколко седмици бяха малко луди, нали? Протести, новини, сблъсъци и всякакви неща. А пък аз тръгнал да си качвам музичките в канала. Доста напрягащо. Камера и осветление и... Няма ли как да разместиме техниката малко? Е, окей, да е хубаво. Чувствам се малко като Мир от Каризма. Е, защото той като ходи на интервюта, кара хората да разместят камерите и осветленията, за да може да му хвана добрия ъгъл. Изумително, нали? Мисля си, че има добър ъгъл. Та днес ми се искаше да споделя за пътуването ми с майка ми до Майами, защото преди време си говорихме за това и всички ви много харесахте идеята. Преди няколко години имах възможност да отида на обучение до Майами и разбира се, веднага се съгласих. Първата реакция на майка ми беше: пазар! Сега като се замисля, това е отговор и за много неща. Да приготвиме си багажа, отиваме на летището. Така, в случай, че не сте ходили до Америка до сега, трябва да имаш виза и трябва да имаш всякакви документи и не можеш да отидеш с чартерен полет, защото няма такива и трябва да се прекачаш през 100 000 места в Европа. Та за да стигнем до Майами, трябваше да минем през Лондон, там да изчакаме 2 часа след това да се прекачим на някакъв друг самолет, да отидем до Майами. Та, аз и майка ми сме тотално надрусени с емоция, защото изпадаме в някаква тотална еуфория, че отиваме в толкова страхотно място. Жената на гишето ни пита: на къде отивате? Майами! Голяма фенка. Така, това, което може би не знаете за нас, е, че нямаме никаква представа за времето. И след като кацаме в Лондон, вместо да тичаме към другия терминал, за да си хванеме полета за Майами, нашата реакция беше: у, магазини! Та, изпускаме си полета. British Airways бяха изключително любезни с нас, защото ни настаниха в един хотел, насрочиха ни нов полет за следващия ден и беше всичко много добре. Това, което също може би никога не може да предположите, е, че в Англия е доста студено. Когато заминахме, беше август и беше изключително топло в България, бяхме свикнали да сме с летни, приятни дрехи, а в Лондон беше 20 градуса и беше доста хладно. Та в самолета на 8-часовия полет ние се намръзнахме на невероятния климатик, който духаше на минус 17. Бяхме абсолютно вкученясани от студ. Така сме в прекрасното място, наречено Майами. Та независимо, че в Майами е 50 градуса през цялото време, ние сме намръзнали от Лондон и от самолета, ние трепериме. Човека, който трябваше ни посрещне, отвори вратата на колата и каза: бързо влезте, защото вътре е студено, може да си починете и да се отпуснете. Ние казахме: о, не, не, имаме нужда малко да се размразиме след полета. Та докато човека, който трябваше ни посреща, капеше пот от него, а ние бяхме студени и замръзнали и сини. Та майка ми, която се размрази, мина отново на вълна. Пазар! Друго, което не знаете за майка ми, е това, че тя не може да говори на английски въобще. Всъщност, двете думи, които тя разбира на английски, са how much. Защото нея какво я интересува езика? Отишла е там на шопинг, а не да пита за културните паметници на Флорида. Така, аз все пак съм там за да уча, а тя отиде там просто да си почине и да отиде на пазар. Беше невероятно удобно това, че семинарите ми бяха в самия хотел и през цялото време можехме да сме заедно, докато тя си почива, аз ходех да уча и после се виждахме, обядвахме, ходехме на пазари и на всякакви такива интересни места. Пазар! Един от дните свършихме малко по-рано и в момента, в който излизахме с професора ми, аз естествено съм зубъра на класа и трябва да го питам някакви въпроси, независимо че излизаме от семинарната зала. И виждам майка ми, тя ми маха, аз си махвам обратно да видим къде сме и беше на другия край на басейна. Докато си говорих с професора, периферното ми зрение хвана някакъв супер странен момент. Докато си говорих с професора, видях красив млад мъж, който отива при майка ми да я заговори. И автоматично връзвам нещата. Майка ми е гола по бански и някакъв красив млад мъж отива при нея и просто си представям, че нейните две думи, които излизат от устата и са how much. Не, че има нещо лошо да питаш някой колко струва нещо, примерно тениската му или банския му, но говориме за курортно място, където като питаш някой кое колко струва, най-вероятно става дума за самия него. Без да си довърши изречението, започвам да тичам и да препускам като газела в саваната, за да я спасявам, защото откъде да знам този какво иска. И в чужбина ролите ни са объркани, защото аз трябва да се грижа за нея, защото тя не разбира нищо, и аз трябва да я превеждам и трябва да я пазя, защото тя не знае всичко какво се случва. И понеже басейна в хотела ни беше изключително голям, аз опитам да го заобиколя и да стигна до нея, за да мога да разбера абсолютно всичко кое как се случва. И само си представям как тя отива в стаята му или той отива в нейната стая. Направо бааааа! Скромният влогър просто беше много притеснен. Майами! Оказа се, че младият мъж просто иска да попита къде е машината за лед. Било му е топло на човек. Аз изкарах къкъл, трябваше да изложа табелка на главата, че не знае английски. Но освен семинара беше изключително забавно и готино, накупихме си някакви готини неща, посетихме интересни места, беше готино. Пътуването ни издам определено беше незабравимо. И от време на време разказваме историята за How Much на разни приятели. Следващата седмица мога да ви разкажа за някаква друга интересна случка на някоя друга интересна дестинация. Какво мислите, напишете ми коментар отдолу. Не забравяйте също да се абонирате за мен в Facebook, Twitter, Instagram, фототерапия, Vlogbox и YouTube. Също не забравяйте и да споделяте, коментирате, харесате клипа, защото знаете, че това ме топли много вечер. И споделяйте, дявол го взел! Аз съм Диди, това беше Хикен Штикен. Майами!